вика взела, тека всичко е спокойно. Виж. Ти? Не, много е. И здравейте, аз съм Течо и това е Simon Challenge. Аз съм Мироеки Алтернатив и да, днеска сме решили да се тровим. Нямаше какво правим, викаме някой влог за канала, те да се опознаем. И брат, аз съм първи. Да. Този брат. Ама айде го Или Течо 2015. айде го направо, айде го. Ай, Три, едно. две, едно. Забити ме, брат. Ти ба... База, майка ти! Оле, какво направих? Добре. О, год. Ти цигария. Ти е долу. Ти е долу, имайте за те долу. И сам минавате коли. Си бал майка. Какво правите деца? Плюй ми се! Сега ще кажат, бъдете с нещеретари. Човек, утре си е. Устата ми се едно и слуха нещо. Сега, как да ви го кажа? Сака са на този фитарен край мая са абонират. Ай, чай са. Секунда. Май комедах. I'm dying low. Гечери. Пойми се. Окей? Първо! Се абонирате. Второ! Кушета. Коментирате. Трето! И това беше от нас, хора, значи Харесате. надявам се да ви е харесал. Да. Ако ви е харесал, може да се абонирате. Да напиши някой хубав коментарче. И да Да, лайкнете долу. клипчето. Всичко да лайкне, всичко да Да. приятели. И да, пичуе, ако ви хареса как се натровихме, какво правим в живота си Рубай в огонь. за вас, Да. може да лайкнете и Това е казани. да, брат. Той са диско. Това беше от нас. Hope you like it.